И напредъка по изпълнението, по пренареждането на жълтите павета. Знаете, бяхме тук преди няколко седмици, като към момента работата върви в график и почти половината от участъка, който има да се пренарежда, е готов като положен паваш. В участъка отзад, на който са положени павета, в момента се фугира, полива се с вода, отново се фугира, уплътнява се с малки валяци и работата върви по график, така както сме си заложили. Знаете, казахме, надяваме се до 15 септември да приключи пренареждането, но най-вече се държи на качеството и на контрола, така че тази дата е по-скоро препоръчителна, но за сега работите върват в график. Не, първите няколко дни след като започна пренареждането, на няколко пъти беше спирана работата по линия и на надзора. Те имат постоянно представители няколко тук, Столична община има също и разбира се самия строител. Така че след като започнаха и в първите дни така бяха изчистени някои моменти, към момента се спазва абсолютно технологията. Всички материали по няколко пъти са давани за изследване и в лаборатория на ОАСГ и тук на място от независими лаборатории, така че изследват се материалите, с необходимите документи са обезпечени и разбира се размера на фугите и начин на наредене се контролира постоянно, както от нас, така и от надзорната фирма. А има ли така една справка, какъв процент ще отиде брак от тези павета, защото винаги има нещо, което почупени и така нататък при самото пренареждане, загуба на паветата в какъв процент? На предния път, миналата година, като бяха наредени, под 5% беше, но това е защото паветата така много години бяха в лошо състояние. Сега, в момента, тъй като миналата година бяха премахнати така по-дефектните, отчупените, спуканите, изключително минимално единични бройки. Те ще бъдат заменени с обикновени павета накрая. Не, ние имаме на склад, нали, не е много като количество, но все пак е напълно достатъчно, когато се извърши за момента. И надявам се за следващите няколко години. Там, където има нужда, имаме автентични павета, произведени в Австро-Унгария. Така че където има щупено, спукано паве, което нали, напълно не става за повторен монтаж, те са в склад на Столична община, взимат се от там оригинални павета, които преди години са били някъде, където, примерно при Мозоле или някъде другаде, прибрани са на склад при ремонти в годините назад извършвани и се използват само автентични павета, нови такива няма. Като, между другото, хубаво е да ви кажем, че ние от няколко месеца заедно с БАН се опитваме да разработим такова паве, което след необходимите тестове, което може би ще отнеме една или две години, в това число и в полеви условия, да може Столична община да разполага и с нови такива, когато след време се налагат по-основни ремонти, да може да има и такава паважна настилка, която обаче да съответства и като вид, и като качество, и като поведение в годините на сегашната положена такава. Колко е стойността на ремонта, да припомните? Стойността на пренареждането на жълтите павета, някъде малко над 2 декара, 2000 квадратни метра, е 206 хиляди лева. Иначе стойността на целия ремонт, който е в карето между Цар Освободител, улица Московска, булевардите Раковски и Васил Левски е 17 милиона лева. Като самата площ тук, която е по-малко от 1% от всички площи, в които се подменя настилката. Знаете, те са предимно тротуари с нови гранитни настилки, ново осветление. Виждате, зад мене вече са изправени стълбите на новото улично осветление. Така се надяваме, че към средата на месец септември ще приключат дейностите във всички други зони, които се ремонтират, освен тук на Цар Освободител. Много граждани не знаят каква е стойността на едно златно, така наречено паве. Колко струва един квадратен метър жълти павета? Ние опитвали сме да ги остойностим, нали, за да могат финанси да ги заприходяват. Към момента, тъй като не се произвеждат такива нови павета и ние реално не знаем колко струва един квадратен метър. Имали сме в Столична община в годините назад във времето оферти от порядъка на 300-400 лева на квадратен метър, които, разбира се, не са приети, още повече, че и самите мостри, които са не са били тествани в полеви условия и в лаборатории. Така че към момента те са купени преди повече от 100 години,
реално се използват само съществуващите павета, с които столична община разполага и нови такива не са купувани. Ако опитите и всъщност няколкото десетки квадратни метра, които ще бъдат произведени по линия на взаимоотношенията и на работата, която вършим с колегите от БАН, се оказват успешни, тогава вече не мога да ви кажа колко струва един квадратен метър ново жълто паве. Към момента, на практика за софиянци, те са безценни, разбира се. Все пак трябва да се знае, че не е платен ремонта. Оказва ли това, че ще платят? Да, не знам дали. Не знам дали той мисля.